Какво става, момчета? Днес ще разсъпваме Block and Load. Аз съм ProMaster BG. При мен са Black Shadow и Eric BG06. Дано играта ви хареса, надявам се, поне. Имаме 3 нинджи, едната ни е с скин даже. Ще бием! Не е сигурно. Реших първия клип да е на Block and Load, защото мислех, че най-ще ви хареса. А пък дали ще ви хареса наистина, ще видим в коментарите и в... И ако ви наистина ви харесат, натиснете лайк. Поне 10 лайка да събереме и ще продължа да играя Block and Load. Лайк. Можеш да не поправиш, господин Ерик BG06. Вие какво ще кажете Black Shadow? Добре, да ги бием да се прекликат, кой не е блокнал? Не знам. Ние всички от другия отбор не са. 06 е малко лига. Вече искам да си купувам лобота, но мисля. Ако имате предвид още от началото на клипа. Почваме. Играта не прилича на лига, само на едно прилича. Че има кули. Прилича, че има кули и тези кули трябва да се пазат. Също си прилича и по това, че има война. Между тях, но не прилича, че ще се строи. Но сега ще видите играта. Сега ще погледнете играта. Може да я гледате, може да си я свалите от Steam, безплатна, може и да е платената. Но ние я играеме безплатната. Чо има две? Да бе, има две бе. Едната платена, другата е безплатна. Ама то е еднакво. Няма, нищо не е по-хубаво. Според мен е по-хубава на платената. Що? Защото са добавени повече неща, човек. Не се тая. Закона да си пофукам парите. Бъгна ми и ножките ми бъгнаха. Давай. Да не ти бъгва като. Между другото... Да, и зрители да Мога знаете... да ви кажа нещо. Между другото с тази нинджа, че е като Ignite, също може да се качва по стените. Има и шурикени, може да се телепортва. Но това сега ще го видите, като почнеме. Драги зрители, да знаете, играта не бъгва, само ако имате лош само ще бъгва, ако имате лош интернет. Мога да ви кажа, че ще си поставя във Фейсбука, как ще напиша и ако искате да играете с мене, ще ми изпратите покана в Скайпа или във Фейсбука, едно от двете ви ще изберете по ваше желание. И включително с Black Shadow и Eric BG06 ще играем. По някой път може да играем 5-5-2-2, 3-3-4-4 и така нататък. Само ако искате, ако желаете. Ще играеме. Приятелите на Джейс да не ме видят тук. И случайно, наистина, ако ви хареса, давате палец нагоре и ще продължиме, включително с Block and Load да снимаме. Ето го Eric BG06. Всъщност така застава нинджата. Ето с катана и с... Покажи си шурикените. Също и с шурикените е така застава. В случая сега ще сложим един телепорт тук, който е... Вики, аз па Вики, Black Shadow. Ти ли гърмиш, бе? Там с базука ли, какво гърмиш? Това мисля, че ще го забие. Black Shadow, между другото, нещо му е забил микрофона. Или да заглушил, нали? Еми, човек, не се чуваш. Това. Да, опреси микрофона. Много тихо се чуваш. Смолки БГ
Абе, аз съм ProMaster, бе. ProMaster Game. Добре, ProMaster, нали, като си смеч катана, натиснеш десния бутон, се мяташ една димка и се телепортваш. Нали точно за това? Да, също. Да, аз си го казах, че има и телепортове, които сега ще им ги покажа. Също забравих хора да ви кажа, че меча има Ignite. Примерно, ако вие умрете и сте го оставили на малко, меча ще го довърши и той изключително ще умре. Включително и той. Игнайта. Има бомбата Speed, бомба, както виждате, аз съм с телепорта, с строенето това къби 10 купчета, с бомбата, с капаните и с спида, който сега го използвам. Дай за капани! Аз говорих вече. Да. Сега BG06 ще ви представи капаните, как се правят. Може да им обясниш. Кой го кликна? Първо, като си доклутам, да оправиш около блокчета. За да не могат да се измъкнат. Да, за да не могат да се измъкнат. Слагаш капаните долу и го покривай с невидими блокчета. И така падат в капана и умират. Между другото, ако малко там лагне, там на 2 минути или кога беше, извинете за това, програмата още ми се е настройвала. Явно за играта още ми се е настройвала и затова сигурно ми е бъгнало, но това няма проблеми, само беше 1-2 минути. Спокойно ще го оправиме, само важното е да харесате клипа и да имам, разбира се, може да стримам, някой ден може и да стримам, ще видим. Ето, че започнахме играта, сега ще ви покажа какво и как се прави с нинджата. Ето, както видяхте, сега тук що се телепортнахме, дори си го зареждаме този телепорт. Идат, базата идат. Видяхме робота, но ние избягахме, както винаги. Той сега ако дойдеха, Убиват ме, бързо идат. както видяхме, Хелп. сега ние ще бягаме и ето, че се телепортахме до нашата база, за да не ни убият. Също това, където се телепортваме до нашата база, също и то взима много кръв. Между другото, ако почват да ни бият тауърите, те имат определена кръв горе, се вижда. Но ако нашите почнат да пазят, може да не ни бият на 52-та секунда. Аз да паза, аз си строя. Ние ги почнахме, както виждате, видяхме кой е този натрапник. И го почнахме. Където я? Убихме го. Почва още някой. Не, никой не бунти. Видяхме робота. Тук. Да, зрители. Тъй, че както виждате, ако ви хареса играта, може да си я свалите от Steam. Както казах, двете версии, безплатна и за купуване. Но ние играеме безплатната, защото ни е по-лесно така да играем заедно. Да знаете, че може да се канат само по 3 човека в играта, но ако играеме късъм, по повечко. Ето го играете, както виждате около него. Убивай го, не го гали! Не го гала. Дори го убих току-що. Тумкаш ли го? Мале, колко ми наби. Ето, че ние почваме сега техния тауър, както видяхте току-що. Но аз мисля да си сложа един телепорт. Това е клипа. Не нужно се да коментираш какво става, то се вижда. Ти дефендваш ли, бе? Колко строя тука. Не, бе, аз се питам дали точно ти дефендваш, да. Ти дефендваш сам. Да, пък аз умирам. Ти умираш, аз отивам да бия. Аз ще се промъкна. Отгоре няма шанс да ни атакуват. Просто... Мале! Ужас! Снайпериста! Мале! Ох, върнах се. Къде е?
понякога много се пребивам и кръвта ми се хаби, което... И аз което- трябва да сложим телепорта, но малко по-назад. На което много се ядосвам. Кога ми се хаби кръвта, като падам. Аз съм близо до тяхната база. Хорошо. Окей. Ма ти ако играеш Defender, трябва да пазиш, бе, човек. Уй! Снайпериста, снайпериста! Снайпериста, хора, снайпериста! Аз си минавам отдолу. Ма снайпериста е тук, бе, човек. Ай, shit! Минах покрай снайпериста. Долу е. Ай, шит. Както Black Shadow каза ай шит, но аз ще влизам. Което казва невъзпитано. Мале, защо не си извадих катаната, бе, хора? То чака вътре, робот. Аре, мъртве. То робот е много мощен, между другото. Какъв е то, бе? Аз в този момент граната и го стрелям от 30 минути, уби ме и гранатата не го уби. Какво? Между другото, робота е един от най-силните стрелящи. Нинджата е най-силните биещи. Нинджата. Аре, бие! Гледай колко е тъп нашия снайперист. Вместо да бие, седи като пън. Между другото, робота ме подгони. Някой трябва да го спре. Аз идвам. Аз съм ръчнал. База съм. Бях. Ето и че почнахме да биеме. Ох. Ето пак бъгна. Съжалявам Ох, за бъга. то шит капани. Шит. Бите! Добре, хора, това беше всичко от мене и чао, чао.